Защото основните противници на тази идея всъщност не се оказаха гражданството на Стара Загора, се оказаха политическите партии. И на Чирпан гражданството не се намеси в този дебат като граждани такива да протестират или да не го харесват или пък да имат някакви проблеми. Бяха поставени не един и не два проблема административни, които мисля, че ние обяснихме. Аз си позволя вкратце да ги повторя, дано пък днеска да бъдат чути. За съжаление, тези, които направиха този дебат политически, днес ги нямат тук, повтарям го това, за да го доразвиеме в крайна сметка. Нека пък да видят и да чуят гражданите на Чирпан за какво става дума. Само че няма да стане. Така, с три думи да припомним какви бяха едни от проблемите при така, разговорите ни с хора в Чирпан. Ще има ли тежест административна и финансова върху хората, които живеят на булевард Георги Димитров? Налага се да обясня, че тук имаме едно писмо от Министерство на вътрешните работи, от областна дирекция град Стара Загора, което не е лична кореспонденция. За всички тия, които ви убеждаваха, че това е някаква лична, това е официален документ, в който официален документ изрично се твърди, че смяна на лични карти, документи за самоличност, шофьорски книжки и всичко останало, което се сетите като документ, не се налага. Промяната на името на улицата, евентуално, на която живеят хората или се намират техните регистрации, ще се случва във времето, когато им дойде момента да си сменят документите за самоличност по нормалния ред. Тоест, документно няма да тежи на никого. Финансово също няма да тежи на никого. Същото се отнася до становището на НАП, същото се отнася и до всички останали документи, за които така чух какви ли не твърдения. До тук е с една от инсинуациите. Другата голяма инсинуация беше свързана с това, че това се прави всякакво беше чай, че ми е много интересно и много смешно, да не могат хората да отидат на избори и да гласуват. Това по-голяма глупост, извинявам се за израза, просто няма. Няма. Процедурата за гласуване на избори е следната. Има избирателни секции, които са по местоживението и по адреса, а когато отидеш в секцията да упражниш своя глас, се сверява само трите имена и единния граждански номер, дали си в списъка. Дори да те няма в списъка, има процедура, по която да те вписват, но това не е свързано с нашия казус. Така че развенчахме тия големи опорни точки на политици, доморасли и всякакви други политици. Интересно е и хубаво е, че писмото на Комисията по култура е тук. Няма да ви го чета, то ще бъде публикувано във всички материали, защото и там беше се появила една така опорна точка, че едва ли не Комисията по култура на Народното събрание не подкрепя това решение. Не е вярно. Официалното писмо с мокрите печати, както се казва, нали, в кавички, е тук. Всеки може да го види. Що се отнася до последната фаза на този дебат, дано пък да възникне някакъв дебат до края, е ли политическо това предложение и е ли политическо това желание да се смени името на булевард Георги Димитров? Тук за мое огромно съжаление ще трябва да цитирам една. Аз много рядко прибягвам до цитати, но ще си позволя този път, че който не се интересува от политика, политиката се интересува от него. И както виждате, едно добро предложение е да се увековечи, защото, айде да не използваме такива думи като увековечи, но да се даде един спомен, дълъг, много дълъг спомен за името на Никола Манев по този начин, беше превърнато в политически дебат. И няма да бягаме от политически дебат, защото този политически дебат пък пробуди много други неща, за които няма как да не си говорим. Няма как да не си говорим за това, което хората ни пишат и ми пишат на мен и ми звънят по телефона за безработицата,
няма как да, не, да, си, да пропуснем това, че града е в тежко социално и демографско отношение. Така, кризата не е криза, ми е направо страшна така, ситуацията. Според думите на тия хора, с които аз контактувах и контактувам и продължавам да получавам от тях писма. Няма как да не си говорим за това, че липсват инвестиции и за много-много други неща, които излязаха в този станал без наше желание политически дебат. Аз не мога да пропусна и ситуацията, в която не знам защо общината влезе в такава глуха защита, отмени заседания на общинския съвет, не се проведаха, отлагаха се и какво ли не и защо ли не. Неразбираемо за мен защо, защото в крайна сметка на общинска сесия на тази се решават става и се води дебат. И накрая има гласуване и всеки с гласовете си показва какво мисли по темата. Не ми е ясен този страх, но всеки си избира сам поведението. Въпросът е, че сменяйки името на булеварда, освен това, че години, десетки, надявам се, стотици, ако щете, дай Боже да са още повече годините, всеки, който посочва този адрес, дали в кореспонденция, дали в нормалните взаимоотношения, ще споменава името на Никола Манев. Ще го изписва, ще го повтаря и децата в бъдещите ни поколения ще питат кой е този. Това за мен лично е важната кауза. Това за мен лично е каузата, която се заслужава да го направим този единствен булевард в град Черпан, да носи името на Никола Манев. Няма да избягам от бодливите теми, защото някой да ми ги постави, предполагам. Защо не кръстим нещо друго, защо не предложим за някакво друго? Вижте, ние може да... Общността, хората, гражданите, общински съветници и всички, които имат тая инициатива, могат да предложат много неща. Ние сме сложили на масата едно предложение. И това предложение е факт. По всички процедури. Въпрос трябва да извърви своя път до край и да покаже една воля за промяна в крайна сметка. Защото всеки път, пак цитат, днеска много ми станаха цитатите, но всеки път започва с първата крачка. Колкото и да е дълго пътуването, то правиш първата крачка, излизаш от прага на вратата, от затворената стая и тръгваш. Е, не е ли време Черпан да излезе от затвореното си съществуване и да направи една крачка? Пък дай Боже оттам да повлекат крак и да тръгнат и други промени.